Здравейте хора, сега ще ви пусна нещо да гледате. Айде бе, деца, айде идвайте бе, дай да се преброи първи, втори, стой тук, третия бе, къде е брат ви Дени бе? Не знам! Верно ли забравихме момчето в София бе? Ти го забрави, не съм го забравила аз! Дени! Деца, забравихме брат ви! Мале хора, то баща ми пак ме забрави. Гати тъпото човек, как мога ме загубят на летището на паркинга? Значи той и майка ми винаги са казвали, когато се загубиш, седиш на мястото, докато не те открият. Да, така че те ще се върнат за мен, аз съм сигурен. Какво правим сега? Връщаме ли се? Как се връщаме? Знаеш колко пари сме дали за тази екскурзия? Аз винаги съм му казвал, ако се изгуби да ни чака там, където сме го забравили, така че се надявам да не мърда от там, откъдето е в момента. Те ще се върнат за мен. Аз си сядам ето тука, с чантичката. Той тата сигурно ми е пакетирал нещо за ядене. Сигурно имам някой сандвич, някой бургер. И нямам нищо. Деца, така или иначе, добре дошли в Италия. Отиваме на семейна почивка. Организирал съм ви много изненади, които не заслужавате. Но аз, като един добър родител, ще се погрижа да се изкарате страхотно. Айде сега! Как да се погрижи Дени да е с нас? Да, хайде към Милано! Хайде, деца! Деца, добре дошли в най-хубавия хотел, който има за деца в Италия, именно Гарда Ленд Резорт. За съжаление, нищо от това не го заслужавате, защото сте страшни мухлювци! Не ще спестим от стаята на Дени! Не, няма да спестим, защото съм платил и за него, а ние просто го забравихме на скапаното летище. Те двамата са мухлювци и не го заслужават. Елате да видите динозавъра талисман отпред. Първите 3 епизода от TikTok сериала на Lava Bear са вече качени. Аз съм Мама Беар! А днес в 6 часа излиза епизод 4. Ако си ги пропуснал, бягай в TikTok профила на Lava Bear и ги изгледай още днес. Споделяй епизодите, за да може сериал да стигне до още повече хора и качвайте готини едити в TikTok, за да можем да ги гледаме и споделяме. Lava Bear сериала и всеки понеделник, сряда и петък в 6 часа. Също така вече можеш да поръчаш новия вкус Bubblegum онлайн през сайта на lavabear.bg. А с всеки поръчан стек получаваш бонус тетрадка Lava Bear с Bubblegum дизайн. Линк към сайта има долу в описанието. Хей, и не забравяй да изпълниш Bubblegum челенджа. Снимай се с новия вкус, докато правиш балонче с дъвка. Bubblegum челендж! Първа стъпка. Купувате си новия вкус Lava Bear Bubblegum. След това си взимате една дъвка и ни изпращате снимка или клипче как държите новия Lava Bear и правите балонче с дъвка. Я да видиме. Ето това е челенджът. Ето това беше Bubblegum челендж. Очакваме вашите снимки и клипчета. Линче, Анди, добре дошли в Гарда Ленд Резорт. Това е динозавърът талисман. Какво правиш? Шо влезна в градината, бе? Абе, ела тука, бе. Ти да не си от гората, бе. Да не си фаната от гората. Взимай си очилата и слизай веднага. Слизай от тука. Пус се качваш тука в градината, бе. Тя не искам просто да го пусна! Чезай от тука. Стави багажа! Посъдели тази градина. Динозавър има гол в колички. Гледай какво съм отгледал. Некви. Слизай от гол в количката, бе. Слизай, не имаш шофьорска книжка. Слизай. Ти ми кажеш, имам шофьорска книжка от 4 години, аре беги. Слизай. Няма. Гледай колко на луксозно място съм ви довел. Да, ти не мислиш, че тук е прекалено луксозно за нас. Линче, прекалено луксозно. Искам маниери, искам да се държиш на ниво, искам да си на ниво. Моля ти се, знаеш, че брат ти е пълен хайдук. Знам. Но искам ти поне да не ме излагаш. Не ме излагай, моля те, не ме излагай. Поне веднъж не ме излагай. Ела там може да се снимаме с другите талисмани. Ела се снимаш тук с сестра ти на динозавъра. Напред място на динозавъра, че се не вижда, бе. Айде! 1, 2, 3 усмивки. Добре. Айде, елата да се регистрираме тук и да ходим да си видим стаята. Мане, колко пари дадох за този хотел, така съм се изразил, ако ме изложите. Нямам търпение магазин за играчки да отвори след 30 минути. Значи, от дома
този магазин ще ви купа играчки само ако слушате и не ме излагате пред хората в хотела. Айде сега към рецепция и да ви видя английски. Айде така, айде. 5 minutes later. Ето сега моята принцеса е тук, искам да я снимаме на трона. А ти, ела е тук като оръженосец. Не, върни се. Върни се тук. Аз се справих с резервацията и на двете стаи. Браво, Линче, ти си топа. Да. Ти застани тук да носиш багажа да ви снимам. Това е за семейния албум. Айде, Гардаленд Резорт. Кажете на 3. Гардаленд, 1, 2, 3. Гардаленд. О, абе, карай малко енергия, бе. Ти също кажи нещо, бе. 1, 2, 3. Гардаленд. По-силно. Гардаленд. Гардаленд. Айде. Мале, за нищо не ставате. Страшно отчаяние, натам е стаят. Хайде. Къй съм ви докарал, бе. Мале, само че след като платих хотела да знаете, че цяла почивка сме на хляб и сол, защото няма пари за храна. Давай, хайде, не се страхуйте, излезете на слънце, не сте вампири. Няма да изгорите. Тата ме зареза на рецепцията, аз платих хотела. Я гледайте какъв фонтан, бе. Такива фонтани, къде сте виждали в София, а? Елате си измием ръцете в фонтана. Това е голяма мивка. Така, имаш ли някакви древни да хвърлиш в фонтана да си пожелаеме майка ти никога да не се върне? Не имам дребни. Ето 10 лева. Аз ще фърлим 10 лева с надеждата майка ви никога да не се върне повече. Все за 10 лева дано да стане, айде. Синко, чакай да ти отворя вратата. Айде, заповядай с багажа. Те разглеждам яко обладан. Мале, това е точно от тия хотели, дето ще излезат двете момиченца и там деца умрели преди 30 години. Само че двете момиченца сме аз и Андрей. О, мате, даже табелките изглеждат точно като обладаните хотели. Само не искам да свиквате с този лукс и да не се разглезите, разбрахте ли? Какво се правиш на някаква примадона, само ми въздишаш тук, бе? Аз се стегни много. Ето виж, брат, ти си все същия миклюзин. Хайде, давай на това. Няма проблем, давай. Ей, гордеете ли се с баща си, бе? Мухни си ме, Янци. Айде, тук е тате. Айде. Този лукс! Има вана, Моля! Моля! Е, тук е така, ще се подпра да си спа, е така. Е, така ще си спа. Той без това стана тъмно навънка. Те ще се върнат. Дам. Тате, защо има два кенефа? Омага има три на Тате, защо има два кенефа? Защото сме с брат ти, даже трябваше да има 3. Вау! Втори кенеф! Моля! Абе, мило мое дете, това не е втори кенеф, това е биде, бе. Ога! Не бе, какво правиш? Това не е ваната, това е мивката, бе, моето момиче. Моля се, Анди, изкарай сестра си от мивката. Какво е това? Анди, изкарай сестра си от мивката. И я сложи във ваната. Внимай да не изчупиш главата. Оле, каква царска вана, дами и господа! Браво. Айде да видим натам какво става. Я да видим. Знаете, разпределяме леглата според заслугите, разпределяме леглата. Вие двамата е тук да се сгънете за баща ви, мастър спалнята, разбира. Аз платих хотелската стая, ти ще спиш на дивана. Спиш на дивана! Гледай тук. Той е много дигнал обаче. Спиш ти с него! Синко, дай сега се разбереме като мъж и... като баща и син. Моля ти се, Синко. Добре. Така. Това е леглото на бащицата, вие там двамата да си кютате. Да се пазите от обладаните духове. Ради той ми се пъва обувката! Махни си от лицето ми, ма! Не се бойте обувки! Не дейте, че много дълъг път бихме сигурно смърдите отвратително. Обувките на краката, не сваляте. Не сваляте. Що ще си свали обувките? Аз чу откъде да смърдя така, бе. Бързо отидете към банята и да се подготвяме за първата екскурзия. Отиваме на сафари. На сафари? Да, ще ви водя Да на... ме водя на сафари! Да. Аре да ви водя! Както казва оня любимия ви там рапър, антилопър или какъв беше. Да се прави матаха! Да, отиваме на сафари, ще ви водя на най-големата италианска. Ама драви чули, мами! Да се прави! Да се прави! Моето момиче, никакъв сувенир няма получиш от скапания магазин долу в лобито, обещавам ти. One hour later.
идвам.